Здравейте! Ние сме Екатерина Костова и Вергиния Лазарова, фармацевти в аптеки Нове Фарм. Днес ще ви представим нашите специално подготвени комплекти, които съдържат любимият на всички наши малки пациенти сироп, заедно с продукти, подходящи за цялото семейство. Мултивитамини, имунитет формула, както и комбинация изцяло за децата сироп плюс лизалки. Мултивитаминният сироп на Нове Фарм с черен бъст е подходящ за нашите най-малки пациенти над 3 годишна възраст, както и за възрастни хора, които не могат да приемат таблетки. Състава му е специално подбран, комбинация от черен бъст и витамини, които са необходими за нормалния растеж и развитие на мълчуганите. Формулата за имунитет на Нове Фарм капсули за възрастни е подходяща за употреба от възрастни над 12 годишна възраст, приема се по една капсула сутрин на гладно и допринася за нормалното функциониране на имунната система. Отново тя е базирана на екстракт от черен бъст и витамин С, цинк, селен и витамин D. Надяваме се отново да сме били полезни и оставаме на разположение за всякакви въпроси. Желаем ви хубав ден!